Държавният военен шампионат по волейбол предложи много емоции в спортния комплекс на пункт за базиране Варна. След оспорвани срещи, победители станаха представителите на съвместното командване на специалните операции. В днешният финал те надиграха с 3-0 гейма тима на съвместното командване на силите. Бронзовите медали станаха притежания на състава на военно-въздушните сили, които в спора за третото място победиха с 2-0 гейма представителите на сухопътни войски. Преди това полуфиналните мачове с нощи бяха изключително интригуващи. Тимът на съвместното командване на силите успя да се наложи драматично над военно-въздушните сили, а в другия полуфинал победителите от съвместното командване на специалните операции срещнаха неочакван отпор от сухопътните войски, но в крайна сметка постигнаха успех с 2-0 гейма. Ние започнахме да градиме този отбор преди 4 години. Дойдохме с момчета, които им беше по-лесно да играят с крак, отколкото с ръка. Но след загубените два полуфинала през предпоследните 2 години, смятам, че всички се убедиха, че тая година ние сме положили изключителни усилия да направим отбор на много добро равнище. И се радвам, че момчетата се раздадоха и така безапелационно от първия до последния матч, без загубен гейм. И то основно с големи разлики в геймовете спечелиха първенството. Мога да кажа, че това се дължи на много предварителна работа. Менажиране на отбор, събиране на състезатели, физическа подготовка през цялата година и целенасочена подготовка през последния месец. Специализирана подготовка, контролни мачове с силни противници и много сериозен режим и дисциплина. Разбира се, това ще ни помогне и в борбата за спечелване на голямата купа в генералното класиране от общоармейските първенства на Министерството на отбраната. Организаторите раздадоха и много индивидуални награди. Приз за най-добър нападател получи редник Мариус Емерджиев от СКСО. За най-добър разпределител бе определен редник Десислав Шлишков от сухопътни войски. Наградата за най-полезен играч на отбора се връчи на редник Станислав Величков от СКСО. За най-спортсменско поведение бе отличен курсант-сержант Георги Будинов от Националния военен университет Васил Левски, Велико Търново. В продължение на 5 дена се проведе Държавния военен шампионат по волейбол. Спортът е един от спортовете, който възпитава и в колективен дух нашите военнослужащи. От името на ръководството на шампионата и от името на Организационния комитет на Държавните военни шампионати искам да изкажа първо своята благодарност към предварителната подготовка за този шампионат на ръководството на Военноморски сили. Шампионатът се проведе при стриктно спазване на противоепидемичните мерки, тъй като е един от малкото шампионати, които се провежда на закрито. Проведе се без публика и при абсолютно дезинфекциране на залата след всеки двубой. Искам също така да благодаря на състезателите, на техните водачи и треньори, както и на командирите на основните военни формирования и структури на Министерството на отбраната и Българската армия, които участваха в шампионата, тъй като всеки един отбор е спазил стриктно министерските заповеди и провел подготовка за участието си в този шампионат. Следващото състезание под егидата на Министерството на отбраната е Държавният военен шампионат по футбол, който започва на 28 септември във Варна. Преди това на Златни пясъци в Национална база Спорт Палас ще се състои Държавното военно първенство по плуване под егидата на Националната военна спортна федерация.